любим отбор. Нека последим първата така сериозна опасност пред някои от двете врати. Тя се случва в тази пета минута на матча. Прах свободен удар в полза на гостите, но ударът на играч на Хасково минава на старозагорци Вълчан Чанев и Деян Лозев. Както ви казах, малко по-рано от предвиденото започна среща. Сега следващото подаване е Димо Бакалов и гледай, това трябва да бъде един. Не, как тръгва напред. Крис Гади е това. Двойно подаване с Салим Кирка. Крис Гади по левия фланг е дошъл да пробие Крис Гади. И това е нарушение срещу него, след като финтира един, след това е втори бранител на Хасково. Зелени фланелки, да, Кирка го стъпи на Димо Бакалов. Остро центриране защитник на Хасково изби с глава. Топката попада в Веско Пенев. Всички играчи са в половината на Хасково. Веско Пенев търси с дълъг диагонален пас Димо Бакалов. Той е с едно към Иво Иванов. Пустено центриране, 1-0 за Берое! 1-0 за Берое, превъзходно. Веско Пенев намери с диагонален пас Димо Бакалов по левия фланг. Той с едно свали на Иво Иванов. Иво Иванов пострелно центрира в малкото наказателно поле с левия си крак, където от непосредствена близост Аласан Дие не сгреши и откри резултата. 1-0 в полза. След така малко перипети, все пак се оказа, че ще играят в нея. В един момент имаше възможност да не играе, сега обаче нападател на Хасково отне топката, влиза в наказателното поле, пада и това е дуспа за гостите. Нарушение на Ласандия е срещу играч на Хасково и това е 11 метров наказателен удар. Оценен от главният съдия в срещата. Дуел един срещу един в случая. Да видим изпълнението на Бобангида. Емо Ангел се засилва и това е 1-1. Успя да финтира Иван Караджов и с десния крак прати кълбото в... Бела Делеш по-активният, разбира се, и така създал повечето опасности. Ето сега е следващата от тях, да видим Салим Киркар. Киркар право в стената, топката рикошира и Гуджуман връща в наказателното поле. Няма засада на Самир Аяс. Невероятен рефлекс, но и това е 2-1. След изпълнението на прах свободният удар, топката рикошира в стената, попадна в Игор Джуман, той върна в наказателното поле, където Самир Аяс я пое, не бе в засада. Самир Аяс веднага стреля към вратата на Хасково, Емил Данчев обаче показа невероятен рефлекс, топката попадна в Крис Гади, който от непосредствено, всъщност не бе от непосредствено блюз, някъде от около 11-12 метра с плътен удар успя да... Втора част, която предполагам и двамата треньори ще направят множество смени, може би дори нови 11 токи. Сега прекрасно с глава Самир Аяс изведе Димо Бакалов. Димо Бакалов напредва и първа да премине през централния бранител. Някъде уточненията отляво. Играе с Илия Мунин. Елиаш Дасилва сега. Чудесно излежда подаване на Елиаш Дасилва зад гърба на отбраната на Хасково. Венц Христов се преборва, Венц Христов на наказателното поле. Това е 3-1 гол на Венцислав Христов. Феноменално подаване на Елиаш Дасилва в центъра на терена зад гърба на отбраната на Хасково.
Пегойци, без да дават шанс на гостите въобще да се докопат до кълбото. Стефан Спилуски сега атакуван от играч на Хаско, успяха да му отнема топката. Шут в посока на вратата на Иван Караджов на матча. Бързо обаче късо изправя се веднага с Амера. А сега Венци Христов пробива отляво. Да видим какво ще направи Венци Христов. Финтира играч на Хаско. Финтира втори за извън наказателното поле. Стистра Венци Христов с десния крак от границата на големия. Динков и Керкар. Керкар сега води, играе с Динков, центриране на Динков, но в тялото на играч на Хасково и тъч в полза на Берое. Георги Динков бързо хвърля към Керкар. Керкар преминава прекрасно през играч на Хасково. Центрира там, този път центрира чудесно от зимната подготовка. Сега постепенна атака продължава да бъде за Хасково. Центриране в наказателното поле на Берое. Шут от въздуха. Берое пробват. Отново постепенно подаване. Какво отиграване на Илеш Дасува. Какво отиграване? Извъжда Венци Христов. Сега ще ви обясня ситуацията. Не можа да направи. И топката бързо му бе отнета. А я сега намира Венци Христов с едно докосване. Венци играе с Станислав Костов. Прекрасна игра на Станислав Костов между трима играчи. Пробива пред центъра на терена. Къс пас към Венци Христов. Двойно подаване всъщност. Станислав Костов навлиза в наказателното поле. Меко центриране по земя в на малкия пенал. И атака. Спомента не в тук се бори по десния фланг в централната част на терена. Но тук много добро е заедащо подаване сега към играч на Хаско. Това ще бъде 3 на 2, точно така. Страхотно извеждащо подаване към... Съвсем нормално е двата отбора да се изморят. Добре сега Пламен Тенев. Добър пас на Венци Христов по десния флаг, където бе Пламен Тенев. Пламен Тенев навлезе в средата на терена много добре към Маяса. Той с едно към Венци Христов. Шут на Венци Христов от наказателното поле. За миг изтърва топката Пламен.